Здравейте! И това е Minecraft LP, аз съм EC16. Значи, следното нещо, което искам да ви кажа е, че правя това нещо за първи път. Ще съм малко притеснена. То е нормално, поне според мен да се притеснем на първото видео. Така че... сигурно няма да имам един лайк. Това съм абсолютно сигурна. Просто искам да го правя за забавление. Ще бъде кратичко. Няма да е няколко секунди, естествено. Ще бъде около 5-6 минути на сам този клип. Поради простата причина, че е 12 часа и аз трябва да се лягам. И между другото, аз съм момиче. Има такива типови хора, повечето са момчетата, дето като чуят, че момиче играе на Майнкрафт или някоя мъжка играе, и като сериозно, мале, ще се гръмна. Хора, дай играй на еди си какво си. Хора, чуйте, хора. И, нали знаете, големи досадници. И ще има странични шумове. Но следващия клип сигурно няма да е така. Така. Дървото ми свърши. Затова да отидем да вземем малко дърва, малко ми е развита World, но епизодите ми, т.е. Minecraft LP-то, ще бъде на различни места, т.е. един епизод може да е мултиплеер, другия епизод може да е синглплеер, другия епизод може да не е епизод на Minecraft, например, да казвам нещо за Minecraft и да показвам нещо за Minecraft, но няма да има само Minecraft. Ще има и примерно Sims или нещо подобно. Ама... ще бъде на Sims 3. Само да кажа. Няма да има Sims 2, защото има хора, които не харесват Sims 2, пък и аз вече се отказах да играя Sims 2. Преди проста причина, че лагва като за световно. Просто малаги. Няма да ви кажа колко. И за това да вземем малко храна. Ето. Има sugar canes. Ще посъбера малко. Аз имам пясък. И ще вземем и sugar canes. Така. И... сега. Добре, да се върнем. Значи... ще има, как да ви кажа, няма да сливам много често, т.е. защото може да се вземете с даскалото и с ученето, с тези неща, може пък и някои наказания да ми лепнат откъде да знам. Зависи, нали, от обстоятелствата, така че дали пишете, ще спря с това, ще спря с това, не съм спряла, няма и да спра в скоро време. Просто няма да спра. Всичкото. Така. И просто
А, не искам да имам коментари от типа ко правиш, бе, що не снимаш, бе, що снимаш, ли ущиш да снимаш много, ко стана, да не се изплаши, такива от този тип, защото има хора, които ги получават, пък аз много мразя такива коментари, така че ще ви се моля да не се изцепват и някакви пълни тромове и хейтъри, ами първо да помислите какво ще пишете и след това да го пишете. Градивна критика и хейтване са две много различни неща. Градивна критика е, че ако на човека нещо не му е харесало в клипа, казва и човека се опита да го поправи. Обаче, като кажеш, че ти си тапалар, ти си глупак, ти нямаш грам мозък, такива и ясно е, че просто този човек или няма грам мозък в главата си, или просто иска да ви очерни живота. Така че да не се притеснявате от хейтери, от мейтери, от работи. Правите го както вие искате. Освен ако наистина ви сте забелязали, че има някакъв проблеми. При всеки клип ви каза, че го има този проблем. Тогава вече може да помислите дали да го променя, дали го ли променя. Аз така си го харесвам, не искам да го променям. Тогава вече си е ваше лично решение. Ама да не слушате хората, ви викат глупак ли си, тъпак ли си, ти що си почнал, въобще не ставаш, мразя то, ненавиждам ти, ще мразя такива хора, ти не заслужаваш да живееш някакви прости от този сорт, въобще не ги слушате. Просто подминавате ви и край. Нали ви пука. И това исках да ви кажа. И както виждам, става доста дълго клипчето. Добре, ще издържим до 8 минути. Ще го спрем. Хора, благодаря, че ме гледахте. Subscribe. Може пък и да не сабскрайбвате. Това си е ваше лично решение. И благодаря, че ме гледахте. И ще ви кажа само едно бай-бай и че много ви обичам.